Здравейте хора и добре дошли в новото ми видео. Днес пак ще отваряме пратката ми от Shein, като този път не е чак толкова голяма, но въпреки това реших, че ще я покажа на видео. Също така съм я снимала и в TikTok, така че може да гледате и там. И може да следите в TikTok и в Instagram също. И преди да започна с видеото, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да харесате видеото. И можете, ако имате някакви предпочитания за по-различни видеа или някакви теми специални, можете да ми пишете в Instagram и да ми предложите някаква тема за следващото видео. И като цяло за следващите видеа, тази, която ми се стори най-интересна, ще я направя първа. Така че да, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала ми и да продължаваме. Така, не питайте защо съм се случила, просто така реших, защото като аксесуар един вид, да. Но както и да е. Започваме с от дрехите. Също така ще оставям и снимки. Но да, сега показвам. Това първо е комплект от 5 чифта, 5 вида, не знам точно какво се вика. Да, от 5 различни цвята кроп топове, потници. Не знам точно. Това е първият. Мисля, той е розов. Ето, мисля, че е много готин. Защото аз розов топ имам, но не такъв, в смисъл не такъв с през рамки. И е съвсем друго розово, в смисъл цикламено някакво по-скоро. Но да. Следващото в комплекта е ето това, което е бежово. Бежов кроп топ. Просто аз много обичам да си купувам всякакви видове потници и кроп-топове, независимо дали ги имам същите цветове или не. В смисъл, просто като са в комплект и вижда, че са няколко цвята, веднага ми грабват вниманието. Но да. Следващото е този, който е черен. И черен като цяло имам, но не е точно такъв вид. Така че си взех. Взех си също така, с черното няма как да не си взема човек и бяло. Така че си взех и бяло. Ето. Много е готин. И последният е този, който по-скоро бие към тъмносиво. Мисля, да, ето. На камерата се изглежда като черно, но... Изцапала ли съм го с нещо, не знам. На камерата изглежда като черно, но реално не е. Така че да, единственото, от което не съм доволна от кроп топове и потници, като цяло от дрехи от Shein, е това, че идват много намачкани. И то реално или трябва да ги изгладиш, или просто с носенето с времето ще си се изгладят сами. Но наистина това е много неприятно, защото на камера също така не изглежда много визуално добре. Някакви измачкани. Но да, сега не мисля, че чак толкова много измачкани, тъй че да. Продължаваме с нещо зимно и нещо съвсем обикновено. Ето този сив анцук. Просто аз много харесвам всякакви видове анцузи като цяло. И с топовете много добре мисля, че се съчетавам. Но да, съвсем обикновен сив, ето го. Мисъл, реално почти всички имаме такива. Включително и аз имах, но той като цяло си ми омаля. И също така е друг, в смисъл по-друг цвят. Пак е сив, но по-тъмно сиво и много не ми допадаше. А този е по-готин. Единственият му проблем е това, че няма джобове. Аз съм свикнала на моите анцузи да имам джобове, защото е по-удобно. Но както да е, сега ще го преживея. И продължаваме с следващото, с ето тази турбичка, която е с чифт къси панталони. Ето ги, в смисъл те са съвсем обикновени, така на пръв поглед. Да, не знам дали се върху, но да. Определено са много готини, защото погледнете, в смисъл. Много готин цвят са, много ми допада. И отзад хора са ето така. Мега кют с тия панделки. Много ми харесват. И наистина тези панделки са много станали вайрал, не знам защо. Има ги на почти всички дрехи наистина. Че даже в TikTok има много трендови с някакви такива панделки. Не знам откъде се появи. Но след тая много ми харесват. И да, аз не съм си взела много дрехи, но това няма значение. Опа!
ципчето ми се скъса. Нищо де. Не се баш май скъса. Ето да, поправи се. Както да, продължавам. Ще ви го покажа, нали, на снимка, защото аз съм обличена с него. А именно тази пижамка, която е много готина. В смисъл такава, ето, сега няма да се изправям да ви показвам, но вие я виждате на снимката. В смисъл тя е такава с целувчици. Е много удобна и е много готина. Наистина, направо като я видях се влюбих, казах си, това няма как да не си го взема. И аз по принцип имам доста пижами, но въпреки това почти никога не спа с пижами. Но откакто съм си я взела тази, само с нея спам. Така че да. Имам по принцип една пижама, която също ми е от Chain на Koala. Нали, аз все пак, значи, колата съм. И някак да нямам пижама на Koala. Но тя наистина е буквално ето до тук късичка и така. С през рамки, смисъл и по-официална бих казала и не е много удобно да се спи с нея. Така че сега просто си взех една тениска с късите пантонки. Не знам дали ги виждате, но да. И сега продължаваме, може би, към малко по-интересната част. Тоест не знам дали с някоя е по-интересна, но може би по-интересна. Така, продължавам с джунджуриките, които си взех. Те са точно две. Тоест едното май е по-скоро аксесуар, не толкова. Или необходимост, не знам. Но така, значи това е портмоне. Синьо портмоне. Погледнете, хора, това цветенце или детелинка, не знам, но вижте колко е готино, даже има някакъв като брокат по самото портмоне. И е много готино. Аз по принцип имам много портмонета, но повечето са ми от тия големите, ако се сещате. Всяко момиче няма как просто тези портмонета да ги държи в малките си чанти, просто е невъзможно. И затова си взех това, защото не са много удобно и също така много красиво. Мен това е много важно в портмонето. Визуално да изглежда добре, не само да побирам. Но да, отвътре сега няма да го показвам, защото да, цяло ми е личната карта, така че е добре да не показвам. Но си има всякакви разделения, това е много удобно. И да. Също така, между другото, имах едно портмоне от Jumbo, което обаче беше много неудобно, просто защото, щом го отворя, всички пари се разпиляваха, особено стотинки. И не беше изобщо удобно, така че да, като цяло много портмонета, но това ми се стори, това ми е най-красивото до момента и може би най-компактно. Добре, продължавам с необходимостта, не знам точно, или аксесуар, не знам както искате го смятайте, именно този колан. Погледнете, хора, какви детайли има, много е як. Аз като цяло нямам много колани, имам даже недостиг на колани или постоянно си ги губя. Да, аз по принцип си избирам дрехи, нали, които да не се нуждат от колан. Но все пак има някои единични случаи, в които си трябва като цяло. Така че да, сега ще го отворя по принцип, за да ви го покажа сега по-хубаво. Защото в TikTok е накратко, а тук все пак е YouTube, така че мога малко повече време да си позволя. Съжалявам за шума, но да. Ето го. Мисъл, погледнете, хора. Просто това е уникално, мен много ми харесва. И да, по принцип имаше абсолютно същия, но черен, така че в някоя следваща поръчка бих си взела и черен, просто защото колан винаги трябва и е хубаво да се има в различни цветове, защото сега този специално съм на 100% сигурна, че няма да отива на всичко, просто защото е по-такъв странен цвят, по-нестандартен, особено за колан. Така че ще е хубаво да си взема един черен и даже един бял, ако намеря. Просто да си имам в оригиналните цветове, да мога да... Да, хора, продължавам с гримове. Това може би за някоя е най-интересната част, поне на мен така ми се стори в TikTok, че гримовете са ми по-интересни. Така че сега ще продължа с тях. Така, което не мога да разбера защо ето този грим, в смисъл само това ми пристигна опаковано по този начин. Нищо друго не е по този начин опаковано. И това е малко в излишък според мен. Не виждам много смисъл, но аз така не че обичам да анбоксвам, така че все тая, реално. И именно ето това червило, което е на Shiguam. Не знам, хора, мислила съм си, като се връща, аз имам сега немалко гримове на Shiguam. И съм мислила, като си взема още гримове, даже не само на Shiguam, просто гримове от Shein,
да направя някакви различни визии с гримове от Shein, защото там хем са бюджетни и хем би било интересно, нали, да се види дали са качествени, защото аз до сега каквото съм си взела от гримове съм много доволна. Особено от ружа, контура и хайлайтера. Те са наистина много готини. Това са ми равно първите гримове от Shein, мисля. Да. Но и червилата са много, като цяло всичко, което до сега съм останала се доволна. Сега фондютен, коректори, такива неща, ще не съм посмяла да си взема оттам, защото, нали знаете, хубаво е да са си проверени тези неща. Но някой път мога да рискувам и да ви покажа на вас, дали си заслужава. Както и да продължаваме към червилото. Ето опаковката. Определено е много красива. Стой се. Да. Определено е много красива. Мен много ми харесва. Шикуем пише. И сега ви показвам цвета. Аз като цяло в Shein съм скарана именно това с цветовете, защото предно поръчвам някакъв цвет, той е съвсем друг. Но в смисъл специално към червилата. Но иначе ето. Реално не си спомням какъв цвет си бях поръчала, но май не беше точно този. Но все там. В крайна сметка, аз харесвам да имам всички видове цветове червила, защото смятам, че на мене почти всички цветове ми отиват, освен някакво супер изкрящо розово. Това би ми отивало само на гланц, но на червило не мисля. Така че да. Както и да е, сега го прибирам. Продължавам с следващите гримове. Не останаха много, аз сега не поръчах супер много гримове. В някоя друга пратка мога да поръчам повече, защото искам да направя някакво такова видео с само гримове от Shein, защото до сега съм много доволна. Но за момента не са кой знае колко много, така че да. Продължавам с, естествено, с молив за устни, просто защото винаги когато си купа някакво ново червило, следва да си купя някакъв нов молив заедно с него, просто да съм горе изравнен брой. Но да, ето това е. Име, в смисъл номер няма, но има име. Ето това. Добре, естествено няма да фокусира, както тук, така и в TikTok не фокусира. Добре, много беше клинче в този момент, не се тая. Не фокусира така или иначе, но ето това горе от цвета. Преценете си го, в смисъл, да. Между другото на снимката не идваше с острилка, но дойде реално с острилка, така че съм доволна. Защото имам с какво да си го остря. Аз в принцип имам една специална острилка за моливи, която в принцип си ползвам, защото не всички моливи са ми с острилка. Но не е лошо, че идва с острилка, сега някои хора могат да нямат специално. Така че това е добре. Нашигламе. И между другото е горе като цвета на червилото. Въпросът е, че аз този молив с това червило няма как да ги съчетавам, просто защото са еднакви, то не се личи. Аз обичам примерно по-тъмен молив с по-светло червило отвътре. Това ми е идеалната комбинация, но както и да. Продължаваме с нещо по-обикновено. Спирала, не с друго, защото тази моята на Essence, която я имам, аз съм много доволна от нея, черната, защото е с дебела четчица и ми прави много добре миглите, но тя вече е доста старичка и не е както в началото да ми ги прави. В смисъл, вижда се някаква разлика, понеже не е от най-новите. Имам една на L'Oreal, която ми е по-не ми се забелязва. В смисъл, когато искам по-малко крем да не се забелязва толкова много, тогава я слагам. Но сега в случая си взех една нова, която да е горе като тази на Essence, ми се стори. Сега пробвах я вече веднъж. Даже в момента съм с нея. Може да видите. Мисъл, пробвах я, нали? Но още не мога да си кажа съвсем мнение, защото ми трябва малко повече да го помисля. Но ето е четчицата. Да, общото за спиралата на снимката изглежда по-дебел вариант. Мисля, някакси така някаква. Но сега от четчицата доволна съм. Единственото, което не ми харесва, сега не знам дали ще го забележите или просто аз съм толкова обсебена от спиралите и държа да са на ниво. Но сега ще ви покажа, сега не знам как ще се види. Но може да видите, че от едната страна, в смисъл е така дебело. Мисъл е тук има дебели. А от тази страна, тук няма такива. Добре, то не се вижда на камерата, по никакъв начин. Но аз го забелязвам. Така че това е по-голямото значение. Но след тая
Сега каквато такава купила съм я, така ли че ще купя още гримове и не се знае дали всички съм доволна. Не мога да кажа, че не съм доволна, просто имах малко по-различни очаквания. Но, както виждате, милите ми не изглежда чак толкова зле с тази спирала. Така че, да. Следващото, последно нещо кажа, малко по-нестандартно нещо, което не мисля, че всеки би си купил, но аз като имам по-нестандартни очи, може да видите, и такива по-нестандартни гримове, мисля, че биха ми отивали. Сега не съм на 100% сигурна дали това ще ми отива. Не съм го още тествала. Но това е една очна линия, която е брокатана синя. Просто защото искам малко по-различни очни линии, малко по-различни визии да правя. И имам само черна очна линия, по принцип. Но аз сега смятам да си взема, защото тази с брокация, да си взема една друга, която дори не е в такова, защото това прилича малко на лак. Аз имам пред да си взема очна линия, която е като очна линия. Просто синя, лилава, розова, никакви различни. Разбирате ли? Просто да експериментирам, да видя кое как ми седи. В крайна сметка, ако човек не опита, няма как да разберем. Но ето я реално. Доволна съм, че съм си я взела. Ще я тествам. И ще си скажа мнение, дали ми харесва, дали ми стои хубаво, дали лесно се нанася. Защото аз не мисля, че се нанася лесно, честно казано. Понеже то си е 90% брокат. И той броката малко трудно. Нали се нанася както да бъде като линия. Но след тая, с упражнения, мисля, че ще стане. И ако си го направя добре, мисля, че много би ми отивало, защото да може видите горе-долу как би седел. И тук от цяло е това. От гримове и от неща, които съм пени вече за следващата ми пратка. На мен това ми е любим магазин, за който не знаеш, Shein. Просто колкото да ходя по молове, колкото да си купувам различни неща, просто Shein си ми е най-любимо, защото примерно като ходя до мола и просто съм за дрехи, нали, нуждая се от някакви дрехи, примерно нови, някакво разнообразие, нещо такова. Почти никакъв избор няма и просто се примирявам с някакви неща, правя компромиси и давам примерно хиляди пари за някакви неща, които съм се примирила де-факто, докато в Shein има огромен избор. И дори нещо да е по-скъпо, макар че рядко се случва, то винаги си заслужава. И от обувките съм доволна, между другото. Аз обувки от Shein имам май един чифт само. Не, май са 2 чифта. Да. 2 чифта обувки от Shein имам. И съм много доволна. И от 2 чифта имам много голям избор. И сега смятам да си купа обувки за лятото, едни сандали и едни кецове. Просто много ми харесва наистина нещата там. И съм много доволна от този магазин. И много ми харесва да гледам такива видеа с хора, които са си купили някакви неща от там. Аз реално така се запалих, просто не видях леле откъде ги намерите тия хубави неща. И просто един ден просто реших, ще изтеля, много далечен ден беше това. Още в началото, когато се появи Shein, реших, че ще си го изтеля и ще си поръчам някакви неща. Останах много доволна, по принцип имаше много негативни мнения на този магазин и продължава да има. Не мога да разбера, защо хората толкова не го харесват и смятат нещата за некачествени. Смисъл, това, че са китайски, нали, такова не означава, че мисля на мен, аз лично съм доволна. Сега китайски не има, нали, неща, които не съм. Това може би имах една тениска, която принцип не е много хубава, аз я ползвам, но материята не е такава, каквато би било добре. Но това е само един случай. Така че аз реално съм си доволна, а и нещата са ефтини, дори да тежно не си доволен. Не е да кажа, си дала една камара пари. Но да. И реално така завършвам сега видеото. Но искам да ви питам, реално какви видеа ви се гледат. Защото мен вече идеите не ми се изчерпват. И ако тук са пуснати коментарите ми, напишете тук. Не съм много сигурна дали са пуснати. Винаги съм се опитвала да ги пусна, но някакси се не ми случва. Но както и да. Все пак, ако не са пуснати, може да ми пишете в Инстаграм. Този акаунта си ми е, нали, публичен, в смисъл не е привейт, може да ми пишете. Горе-долу какви видеа ви се гледат. Мисля, защото аз сега реално ежедневието ми не е чак толкова разнообразно и нямам чак толкова много избор за снимане. Но определено като се върна в България, ще бъде много интересно, защото първо имам
една седмица, която ми е за едни неща, които предстоят. И би било интересно да снимам такова клипче. Но затова по-нататък, защото сега няма да издавам. Но също така в България смисъл ще е много по-интересно, защото там излизам много повече. Там излизам всеки ден. Има какво да снимам, има какво да... Нали, цяло съм си в моята стая и дори постановката изглежда по-добре. И там са ми всичките неща, така че имам много повече избор какво да снимам. Но сега в момента за тук нямам много избор. Така че пишете горе какво ви се гледам. И аз ще преценя тия неща, какво мога да направя. Кое на мен ми се струва интересно, защото сега, ако ми предложите нещо, което пък на мен не ми се струва интересно, няма да се получи хубаво видеото просто. Затова пишете ми някакви предложения и аз ще си избера, нали, съответно какво. Но да, с това приключвам видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, да харесате видеото, да ме следите в TikTok и Instagram. В TikTok качвам всеки ден, по 3 видеа като цяло. Много рядко се случва да не кача нещо, това е много рядко. Стремя се наистина да качвам всеки ден, доколкото е възможно. Но наистина и там идеите ми се изчерпват, така че не е много лесно. В Instagram качвам най-често сторита, много рядко качвам публикации. Но сторитата са наистина много интересни, така че мога да ми ги гледате. Качвам някои неща от деня си, така че да, няма да лошо да ги гледате, защото в YouTube за тези, които са нови в канала ми, качвам 2 пъти седмично, събота и четвъртък. И през седмицата може да ме гледате в TikTok и в Instagram. Така че да. Това беше от мен и от моята пратка. Скромна, но все пак я има. Така че ще я покажа. И да, това беше от мен и чао и до скоро, до следващия път, до събота.